Ще го метиш и това? Оба! Ево те, братле. Как е? Заради ли там си? По часовник да, но не го усещам. Какво значи по часовник? Не, там скоро бе, глупости. Колко? 84. Ти бата си спасне с път така в нас, бе. Заедно. Карам до 90 км. Колко разбираш подготвно? За главни и задни хора няма такова, че подготвно. Над 250 метра. Чух, че било. В Д. Добре, си оправих скоростите вчера. Тук нямаше да мога да кача на 50-ката. Схемата ни е бавно, степенно каране. Без гойрите на най-бавно предата. Аз това не го чувствам забавно, но... Искам да запазя сила максимално много. Да не се хвърлям. Не бе. Стига. Нали? Аман те похвалих да я. С излишна газ съм преди. Тръгвате, катерих си скоростта, която е най-малко възможно. Аре, бабте. Ники един по един. О! Оп, добре ли си? То е дълго това. Не се вижда края в общи линии. Тялото се предава, казва окей. Това беше всичко от мен. Том си решил да издевателстваш с мен. Оправи се. Да, и така продължаваш и изведнъж след една седмица, примерно, просто се възпалява нещо. Просто сгъваш, да. Гранд финал. Как се прави? Малко комеминейски вайб. Не мога да разбера кое е по-приятно, носенето или бутането. Честно ти кажа.
По-малко неприятно, добре. Какво стана? Кое? Глупката. Оу. Пак 3 дни изкара. Завидно. То работата е на Game Over, аз това трябва да припомня тук там без свик. Знаеш как? Песен вършпне. Очаквам дефект, нали? Няма нещо да кажа. Фаворитен. Откъде? Те скъсвам от всяка дебата. Това модел са така. Имаше нож, че нещо. Аз съм нож, чакай. Чая вие, мога да им Вътре е полезно. нож неудобно. Надявам се да станат нещата. Държи ли? И само въпросът е да не ми убива тая. Толкова напомпано, че... А, ще ти убива, ама поне да ти е на кръка. Да. Обувката по-добре. Ама не като карам, а като ходи. Какво стана, бе? Загубил съм си тула. Ревас. Самата свинска опашка? Да. Имаш друго? Имам, ама не такава вече. Да, една. Чакай, аз имам някакви. И 2 часа преди преветора ще се сеща, че няма обувка. Вече наистина няма обувка. Мисля, че да си... Имаш резервни за днес. Разкош. Майко! Аре без спици само, а? Променя се това. Се ме пази днеска. Серпентина удря. Тука ли? Да. Много е добре. Аз се разсеях и нямаше как вече. Айде, закачай се. Айде, чак. Ай-яй-яй. Уху. Интересно. Добри серпентинки. Насам ли сме, бе?
всичко наред? Нещо нужда от помощ? О! Хоп! Сега сканирам. Добре. Яко сухо. Хайде, то ние сме почти долу, май. Ебола.
бати, няма такива. Тия схеми. Да. Чисто нови спици, бате. Изтопи всичко. Вандал топ. Знам колко пъти ми се завъртя камък вече под гумата и треска през спиците. Как е тука, бе? Става. Стръмничко става обаче, да е, бе. Yes. Бая стръмно. Бая стръмно тука. Откъде сме? Баго. Много е сухо, бе. Оп. Гати спускането, бе. Ще имам страх от вчера. Къде отиваш, бе? Зловещо. Тук малко зловещо, братле, ако го усещаш. Спирачките вече викат не! Доста зловещо тук. Оп! Място напред. Виждам от тревата къде е линия. Това джакузи изглежда по-добре от предното. Това джакузи изглежда божествено. Дълъг ден ни чака днес. Доста нагоре. Малко надолу.
Малко соло караме, защото сме пред фалит, не мога да карам Марков да ме чака. Тръгнах пред него. Вълчов камък. Лесно. Невероятно удоволствие, дивата природа. Баирите са ганашки. Съжаление, краката са пред фалит. 129 грид, 1,8 флоу. Бях тегъв ден. Това е днешния най-трудният като ден и вълци. Аз от Моренце отивам на Певенцето, май обратното е по-готино. Брутална гледка. Как е? Кръстите? Много красиво. Но, право. Те отдясно. Ние би трябвало да сме минали вчера някъде по отсрещното било. Да. Така мисля. Това. Тия родопи тук ме харесват много. Гледай това зелено, какви са. Ема сега е сезона за тук. Да, но вчера там беше Много. талак само. И жега. И жега. Тук е рай. Дълбоко. Величествена Родопа. Яна в плана. Отиваме в Хижа Свобода да хапнем, защото вчера нямаше хижичка и вече сме прегладнели. Аз явно аз съм приключил захарта обаче, защото натискам и съм на 120 пулс. Не знам какво става. Не знам, аз така погледнях. Старах някакви заладалки, обаче трябва да се по-сериозно. А той бут още не е дошъл, да го чакам да седа. Не, отиваме да ядеме. По-добре ще чакаме. Една биричка, една пържолка, една салата, една супа. Никола, ти бълнуваш вече. Краката са ми пълен фалит, задно бедро. Днеска ме удари задно бедро. Ходил си резерви. Не, предното е сгънало и сега не мога и дърпам повече сигурно. И заради това ме удари отзад. Само ще чуя жената, аз ти ако искаш карай нагоре. Ще тя ме извънна е сега, само да й кажа, че отивам до хижата.